видите едно видеоклипче. Ние стигаем на Cast of Craftsman. Не е оригиналната Minecraft, но е безплатна. Близка е към оригиналната. Така че ние стигаем на нея. Ако ви хареса, това е видеоклипче на Craftsman. Абонирайте се с камбанката и пуснете лайк бутона и нека започваме. И ще стоим кръстин над водически блок. Аз стоях на такова извън кадър и ще покажа как да стоите кръстини. Нещо друго. Ако искате, пишете долу в коментарите какво да стоя още. Аз харесвам да стоя. Ето го е блока. Не знам дали ви хареса. Така изглежда. Тук е мазето. Да затваря мазето. Ето го. Толкова е стаята. Аз не съм слагал някакви леста там. Слагал съм и тук отляво. Тук ето ги. Това вече не ми харесва. Така. Ей, така. Сам леста и почва. И сега ми показа. Май се е добре да легна да спа. Добре, светове. Сега си показа как изглежда блок. Номер 1 къста. Белицко, хубавицко. Така. Номер 2. Иска кажа номер 2 апартамент. И номер 1 апартамент. Има една стая. Тук е другата част към селото. Се ви я показвам после. Таванската също да ви показа. Тук апартамент номер 3, ако не съм сега. Да, номер 3. Ето го как изглежда. Не съм слагал 8 мебели и такива леста. Но ще сложа. Апартамент номер 4. То почти всички са едни и същи, но само и тук така по-малко и по-голямо разстоянието. Разстоянието някъде и по-голямо и по-малко. Сега. Тук вече съм сложил такива ресетки. Номер 5 апартамент. Аз бих живял в номер 3 или номер 2. 4 не е лошо. Тук мъзи. Ето старите. Не на всички така. На другите. Ето тук е. О, ле, мале. За те ставаме. Искаме англиците. Тук откъде се появи. Май си е добре да позна лампа. Да. И отгоре са същи. И тук отново е и така. И тук отново е така. Има една допълнителна. И тук отгоре. Лампа си има тук. Сега си ви показва и селото. Как изглежда. Тук съм го направил по-голямо. Нека легна да спа. И да не вали дъжд. Тя звучи не ми хареса като. Да, ясно. Чайте за това си. Добре, тук е много. Още не бъде, стига. Много гъм. Така.
Добре, спря да вали. Тук моста, забравих кораба да ви показа. Ето го. Дали ще стоим днес, не знам, но ще ви показва някои места, които съм ги правил. Опа. Тук, там дето карат кораба. И от тук отива отгоре. И тук моста. Сега ще ви показа и селото. Не, има няколко желязни голема. Тук това се подава храна. И подава без супи. Тук да не пада семените в... да, ето и тази къста, дето я направих. Накрая си я показах. Тук нали сме и тия късти. Там фермите ги направих по-хубави. Тук надолу лампи съм сложил повече да свети. Късти да искам да правя тук. Не мисля, ама се слагам. Май сложих една. Ама тая я направих. Сега си ви показвам как изглежда. Ето я вътре. Тук. Сега ще влезем вътре. Много съм го направил бяло-зелено-цветено. Тук отвътре. Тук не съм сложил нищо. Кутъс, няма нищо. Не така. Това. Сега тук е банята. И там други места. Сега нека... Тук таванската. Нищо не слагам там. Ами това е селото, което ви показах. Ако искате да стои някаква къста друга, пишете долу в коментарите кой иска да стоя. Каква къста, блок ли, да направя нов сървър, да оцелявам там, ако искате. Ако ви хареса от това видео, паснете лайк бутона и се абонирайте с камбанката. И бай-бай!